така, имаше други надписи, мото, тя си една типа. Ние взехме джунглото. И да, по-спости. Малко е големичка, май. Няма малко номера, само такива номера има. Ето такива намаления има там. Гащи са ми големите, да. Да, ти харесаха моите гащи, пък твоята работа не ти харесва. Много бяло. Ме трябваше да взема и на тебе без да питам. Няма. Не може сега чак. Не чак толкова. Ми няма, имам си тече. Ми като ти харесват си купи, не са пък. Не, друг ден по-ми харесват други сега. Ех, другата година. То другата година... Остана един месец. Може да сме... Няма значение. Я свободетив. Тя майка ми се убеждава да ми каже, че е питала там за кучето, да сме знали, че си близки спорт, не мога да кучи на кой, аз казах, че няма много. Да. Между другото, майка ти е открила някакъв влак, с който да си ходим, ако искаме. Сутринта тръгва 6 от тук и 9.26 и нещо тръгва и 9.20 от там и изклюне ти някакъв много дар. Да, но проблема е, че ние не можем да се качим в тази. Да, има странбаки, да. Еми, нали, с автобус пак трябва да сме на такси. Не, просто до гарата не мога да стигна по друг начин с трамвай. И по 6 часа няма трамвай. И ще се почва трамвай. Аз ще обадя на грамо, той е нашия. Яма парализирай. Откъде? От... Не, то се снима. Ти сте къси гъщенца. Много са ли добре, както че са охлаждани на топки. Цетки. Цетки ма. Не, цетки. Цетки. Искаш постъпи? Не ще бе, човек. Искаш постъпи? От газа си. Обръкнете ми, зад газа ми има още. Обръкни ли? Не. Решихме първо да излезем и после зачистим. Защото аз спусках перални. Изви там оня тюнка, ви изгледате ли? Не. Не. Да разбавя, че си. Пусках перални и...